Как го измисли? Беше доста дълъг мисловен процес. Те ме попитаха, а какво ще е за третия курс? Аз бях, какъв трети курс, бе, човек? Ние колко ще ги храним тия хора? Десерда. Нали, в крайна сметка. Защото те са знали, че аз ще дойда. Чакай, не. Питам, ти не си мислила да правиш никакъв десерт? Ами не, не съм. Аз мислех, че ще ядем едно ядене. Те го описаха като в 11 часа взимаме те, почваме да снимаме и сме готови. И аз просто написах в Google десерт бърз. Човек, който излезе. Така че аз съм доволна. Ще запомня тази вечер с това, че това явно е първото готвене в живота на Флори. Паметна вечер за всички.